нямам. Краката й умекнаха, що ме погледнаха. Не можеше да говори. Аз съм лъв! Лъв съм! Тигър! Тигре, тигре! Ой, тигре, тигре! Преливам от еротика. Супер! Чакай сега. Ти ме заговори в супера. Всички на опашката бяха бесни, че она дебелата касиерка се бави. Трябва да ми заинтервюират втори път. Ти педал с педал! Вън! Вън! Искам да съм педерас. Гадал с плескане, ще пускам ток, докато се опръжат. Електротехник ли сте, Бузеле? Ще убия! Хир за отмъстия! Разбере се, мамиците! Говори ми! Как така ще се разбере? Е така, да харчи пари, че не може. А да дойде на смисъл не може, нали? Един трусан кебаб не може да направи, едно шкембе не може да направи. Една свирка не може да направи. Говори! Трусен кебаб, а шишчетата на скарата? Нали тук някаква кръчма с стриптиз? Всички са с стриптиз. Това само по филмите го има. Слизаш от пандиза и чакате кола и готина направо. Кой ги гледа тия филм? Искаш да още? Не. Защото мога, не? Няма Ако искаш, нужда, мога. моля ти се. Дай 20 евро. Другия път всичко на Исус, колеги. Аз съжалявам много. Днес трябва приключи 2 часа по-рано. Има неотложен ангажимент. Благодаря ви. Довиждане. Тапанари. Влезте, моля. Кати! Леле! За пръв път влизам в университета, професор ти. Как се справяш по тия коридори? Свикни се. О, голяма кука си ще знаеш. О, данке. Моля ти се, бе! Ей, гати германката, гати европейката, значи. Голема работа си ще знаеш. Ще се реваншира по друг начин. Тебе трябваше да изчукам аз, леле, айде, чао!